трябва ли да дадем кредит на доверие предварително на хора, които не познаваме към момента или не? Нека всеки един човек да се замисли дали го е обучавал някога при живота човек, който никога не е познавал. Дали в момента има приятел или приятелка, която никога не е познавал. Дали работи с хора, които никога преди не е познавал. Или с други думи, ако ние не допускаме нови хора до себе си и не даваме кредит на доверие предварително, въпреки че знаем, че можем да бъдем излъгани или не всеки е доброжелателен, то тогава ние първо не даваме шанс пред себе си да видим дали може да имаме нещо общо с нови хора от всякаква гледна точка, и второ, ние не даваме шанс на човека от среща да покаже дали е с добри намерения и дали може да си бъдем взаимно полезни или не. Така че, нека това да се замисли всеки един от